рисувам всичко. И вие можете, нали? Как ли? С пръстчетата работливи? С моливче, с боички. Можем да рисуваме всички. Рисувам кръгче, залепвам до него едно яйце. Ето едно малко кръгче. Какво ли ще стане? Ще видим сега. Рисувам две дъги, кръчета, малка завита опашка, ушички, ученце, зурличка и грух-грух. Познахте ли? Стана пресенце.